Удължаването на бюджета от миналата година скара партиите в Народното събрание. Без да има изнесени финансови параметри, опозицията първа отправи критики. Това е безпрецедентен случай в бюджетната практика. С трепет очакваме днес министъра на финансите да излезе и да съобщи основните параметри на закона за бюджета за 2022 година. Управляващите обясниха защо ще ползват държавните пари от миналата година. Той е необходим като временна мярка, докато бъде приет новия бюджет. Знаем какви са обективните причини. Редица закони препращат към закона за държавния бюджет, свързани с плащания за физически и юридически лица, и се уреждат обществени отношения като размерът на здравноосигурителната вноска, обезщетението за безработица, средствата за подкрепа на медицинския персонал на първа линия. Очаквам да получим вашата подкрепа не само за заглавието, а и за останалите промени, защото те са нужни в настоящия момент. И скандалът стана факт. Време е да се събудите, да спрете да пишете декларации, да ги тренирате пред огледалото. Не решавате основни проблеми в сектор здравеопазване в хода на една COVID-криза. Защото ще увеличавате минималната работна заплата, без да сте помислили за финансирането отново на общинските болници. Будни сме, да, днес от 5 часа сутринта. Когато вземем този бюджет за основа и трябва да вложим политиките на промяната, заложени в коалиционното споразумение, това е едно сравнително трудно начинание. Точната дума е цинизъм. Няма как да приема доводите в момента на всичко това, което се изчете, че нямали сте време. Не, имахте време. Нямахте желание, защото хората в момента изнемогват, общините са на тъмно вече, няма ваучери. Моловете се ползват не само за подготвяне на коалиционни споразумения. Целият проблем е, че твърде дълго време не можехте да решите кой какво министерство поема. Спорът продължи, но не по същество. Разбирам, че трябва нещо да правите опозицията, особено когато не знаете какво да правите в опозиция, но не е хубаво да се упражнявате по неща, които се случиха само преди 3 месеца. Да не се окаже, колеги, че сред Виденовата зима имаме Кировата зима. Така след часове спорове депутатите решиха до края на март правителството да разполага с държавния бюджет от миналата година.